Сега е време за една тема, която не е по-малко сериозна, а тя именно мъжка работа ли е политиката. Плавно от гърдите тръгваме към политиката, явно има нещо общо с тях. В смисъл, бащите им се радват, а са най-полезни за децата. Аз, бидейки мъж и замесен малко пасивно в политиката, естествено, по съвсем естествен начин, смятам, че това е работа само за мъже. Смятам, че не можеш да повериш енергийното бъдеще на България, например, на човек, който 3 часа се чуди кои обувки да си сложи. Вижте малко повече по темата. Започва спорът по темата «Мъжка работа ли е политиката?». Политиката в оригинал е измислена от древните гърци, а после е доразвита от римляните. Политиката още тогава е измислена от мъже и за мъже. За нещастие през следващите векове жените започват да си врат носа навсякъде, в това число и в политиката. Последните 70-80 години техниката също много напредна. Имаме перални, миялни, полуготова храна, телевизор да възпитава децата и всичко това осигурява на жените прекалено много свободно време. Много от тях, вместо да работят над себе си или да влизат в БГ Мама, се намърдаха в политиката. Водещият смята, че вече е трудно да ги изгоним оттам, но пък си струва да опитаме. Ако не сте съгласни с Любен Дилов син, можете да пуснете водата и да го удавите. Направете своя избор на сайта Удавете ме или във Facebook страницата на предаването Пуснете водата. Така, не мога да видя до този момент как се движи одобрение на одобрение към предаването. Неодобрение 50, а одобрение 56, казаха до слушалката. Е нормално, опитвахме се да бъдем полезни. Сега да се опитаме пак да бъдем полезни, преди да бъдем забавни на зрителите си, защото темата има ли място жените в политиката, сякаш е обречена за мен, ако твърда обратното. Най-малкото в този парламент има с колко? С 4 или повече от предишния. Дами, да, с 5. точно с 4. С 4 ли са повече? 55 бяха в предишния парламент, сега сме 59. Но това се пак е една четвърт само. Напредваме така много... Най-много беше по времето на Симеон II, мисля, че кабинета. Или бъркам? Да, движим се около 30-33%. Какво ставаш? Имаме ли кабинет? Истински жени, нали? Чакай сега, ти не се обаждай. При мен вече са 3 дами, на които давам шанса да ме оборят и изкъпат, разбира се, но преди да ги представя, да кажа, че те наистина дърпат конците в политиката. 2 от тях пряко, едната задкулисно. Сега ще ви ги представя. Така, това са Корнелия Нинова, години наред, не много години. Изключително силен политик от БСП, била и министър, и заместник-министър. Тук е депутатката от ДПС Петя Раева, която ми гостува за втори път. Благодаря ти. Която обаче по които и важни неща да свърши парламента, всеки я пита как отслабна, защото тя направи една книга, с която стана страшно популярна. И политическия психолог, наричан неправилно политолог, Антоанета Христова, която можем да твърдим, че е и специалист по лидери, нали така? Така, Христова, да. Тя изследва поведението на лидерите. Преди да влезем в темата жената политик морско свинчелие, смисъл нито е свиня, нито е морско, да питам директно, ще имаме ли кабинет във вторник, вас двете? Да, ще имаме. Със сигурност ще бъде конкретна представен. Програма, структура и персонален състав на Министерски съвет. И той ще е по-скоро експертен или по-скоро политически, доколкото знаете, разбира се, може да не знаете. Политико-експертен, което означава хора, които имат експертиза, професионалисти, но имат и опит в политиката. Тоест обвинението на предишните управляващи, че се скриете зад експерти тип Орешарски и няма да поемете отговорност. Ще има ярки политически фигури в кабинета или? Освен това, носим и политическата отговорност за този кабинет. Това е странно. Орешарски тръгна от почти крайно дясно. Той даже ми имаше името на монетарист, спомна, като така, когато правеше дебютните си като обществен икономист, дебютните си крачки. А сега е начало на един, да го наречем, ляво-либерален кабинет. Айде. Макар тя си е леки притеснения на тема либерализма на ДПС. Тоест, когато видя избирателите на ДПС с плакати "Изкупувайте тютюна на пазарни цени", тогава ще решат, че са либерали. Любо, излизаш от темата за жените в политиката и директно ще те давим. Спирам. Просто установих този факт, че либерално ляв кабинет ще бъде оглавяван от безспорно десен политик, което то никак го оцеляващи. Случвало се, Чърчил го е правил. Да, или може би такова е и в самото време. Да не говорим и за по-скорошното голямата слонска сватба в Германия между леви и десни. Не е нещо да е само за нашата родина, типично. Просто е феномен, който трябва да бъде разбран и зависи от човека изцяло. Безспорно зависи. Добре, връщаме се в темата.
Дайте ми ярък пример, с който да му убедите, че жените имат място в политиката. Аз се опитах да намеря такъв и не открих. Да, не открих, съжалявам. Кажи, само не ми казвай Маргарет Тачър, защото се смея дълго. Защо ще се смееш? Защото това е една от най-спорните фигури в английската политика. Спорна за политиката, то е за нейните опоненти. Спорна за англичаните. Точно така, за англичаните и не само за англичаните, спорна е за нейните опоненти. Всеки силен лидер може да бъде спорен и да бъде атакуван от тези, които са му от другата страна на бариерата. Така че, защо? Меркел е силен фактор. Това е една от най-влиятелните жени. Да не говорим. Между леви и десни. Да. Колко години вече е една от най-влиятелните жени в света. Хилари Клинтон, например, е един Мадин Олбрайт. Спомнете си Мадин Олбрайт. Тя имаше Олбрайт не се свърза с най-добрите времена на американската външна политика. Не може да свърши Мадин Олбрайт. Напротив, най-големите грешки, които направи американската външна политика. Тя ще остане най-вече известна с брошките, които разнасяше напред-назад. Не само. Доста повече от тях изглеждаха като спечелени на стрелбището. Нека да кажа две думи, защо според мен е направо да влезем в темата. Да, жените са много подходящи за политика. Политиката е действие, занятие, което е насочено към човека. Трябва да убедим някой в нещо, да го убедим в нашето вярване, ценности, път, решения на проблемите, да привлечем хора. Искате да кажа, че жените успяват да убедят, а не да досъдат до смърт, за да се съгласят мъжете. Жените принципно са ориентирани повече към хората, отколкото мъжете. Ако правим разлика между мъжете и жените, така груба, говорим за тенденции, които са абсолютно доказани, мъжете са ориентирани към това да решат задачата. Обективно да намерят решение, да ни предложат резултат на действие, което вероятно може и да ни засегне. Докато жената е ориентирана към това да разбере другия и да се опита малко повече през призмата на неговата емоция, през призмата на неговите вътрешни четения, дето се казва, да му предложи съответно най-подходящо за него решение. От тази гледна точка жената изключително добре допълва мъжа и без нея просто в политиката не може. Чакай да питаме Корнелия дали е съгласна с това, което казваш. Ти беше в един сложен кабинет, много, нали така, на тройната коалиция в кабинета, и беше и заместник министър на едно от най-сложните министерства. Да, тоест там, където бяха непрекъснато, особено по време на приватизация на Булгартабак, когато бяха непрекъснато драмите между БСП и ДПС, доколкото имаше драма, разбира се, за това как да протече тази приватизация. Добре, това вярно не ти успяш ли да предложиш на всички неща, по които да се съгласят, т.е. да бъдеш балансиран в едно такова сложно министерство? Случвало ми се и да не успявам. Но аз разбирам политиката по друг начин. Като работа, не като професия работа, а като работа за вършене. Или я можеш, или не я можеш. И не разделям нещата. Не зависи от пола. Да, не зависи от пола. Други качества аз ценя в политиката. Добре, виждате, тестостерон обаче е важен, защото все пак мъжете доминират в политиката. И по света, не само в България. Това е защото не ни допускат достатъчно да навлезем и ние. От тях зависи. Мисля, че зависи от тях, а не от вас. Все пак избирателите май жени са повече в България, отколкото мъже. Тоест, между другото, никой не е получавал световен мащаб жените са повече по принцип. И има в Европа 5 страни, които имат квотен принцип за жени. Едни от тях са Белгия, Франция. При нас няма такъв квотен принцип. Имаше голям спор за квотен принцип в Европа, между другото. Да, в Европейския парламент също имаше, да. Аз лично не съм поддръжничка на квотния принцип, защото по този начин го няма естествения подбор. Не, той е дискриминационен, нали? Квоти за хора в неравностойно положение, квоти за жени, квоти за цветнокожи. Нали? Докато ние, примерно, двете с Корнелия Нинова, за да сме там, сме се преборили с... Първо вътре в партия си, после с конкурентите. Не казвам, че сме се борили партийно, но за да накараме избирателите да ни повярват, значи имаме нужните качества като жени. И познаваме много така достойни жени в българския парламент, една от които стана и заместник-председател от БСП. Това е Мая Манолова. Мая ми е приятелка, да. Да. Ще разберете сега дали е достойно, че е забавно и вън от всякакво съмнение и борбена. Къде бяхте вие? Откъде влязахте? От кои райони влязахте? Аз от София област. От София област. Много тежък район. Това е най-тежки. Голям е, 22 общини. Всъщност. Най-големия, наистина. А ти? Аз съм от Видин. От Видин? За района, който е в най-тежко икономическо положение в България. До сега ДПС вкарва ли са мандат от Видин? Не, за първи път. За първи път ти се успя да пробиеш във Видин? Да. С какво? И дай малко. Много това винаги било от червен бастион. Мишо Миков е оттам. От Кула, нали? Именно и сега се надяваме с Мишо Миков така с общи усилия да направим нещо, което да дигне Видин на едно достойно място. Да. Ами да,
Това е интересно. Аз не съм, продължавам да съм доста... гледам, тук са писали са ми Маргарет Татлер, Индира Ганди, Беназир Бхуто, Мария Антуанета, Екатерина Велика. Само скандали около тях и почти навсякъде нещастен край, като изключим Маргарет Татлер. Не, политиката се е появила като мъжка професия, наистина. Много късно се появяват жените. Знам, че Френската революция появява първата жена в политиката. Тяхната роля не е ли зад кулисна? Шарделя Фам означава точно да търси жената на всяка една мъжка история. Но по принцип политикът се оценява общо казано по 3 фактора или по 3 скали. Първо го поглеждаш и си казваш, този човек знае ли да ми свърши работата, т.е. по компетентност. На второ място го поглеждаш и си казваш, мога ли да му кажа проблемите си, колко е близо до мене. На трето място, доколко като кажеш, ще свърша работа, наистина ще я свърши, т.е. доколко ти създава чувство за доверие. Тоест и трите неща не са нито мъже. Изборите резултати в България през последните 23 години и мога да ти кажа, че тази скала е последното нещо, което се прилага към кандидата. Значи казвам как се оценяват. Борисов не би трябвало да бъде избиран. Не си прав. Казвам как се оценяват. Причините да се избира е нещо съвсем различно. Да анализираме резултатите, това са причини, които надграждат тези 3 основни неща. Причини, поради които човек харесва или не харесва някой политик. Но и трите не са нито мъжки, нито женски. И трите са за човека. Дали е такъв? Проблема... Съм съгласен. Ти не си съгласен, обаче чакай да ти кажа. Проблема при жените, мога да кажа в последно време, особено в южните държави. България е такава, с по-южен менталитет. Гърция, Италия, Испания. Е, че над тези неща в жената можеш да провидиш и друго нещо. И тогава се девалвира образа на жената в политиката. Не би било редно да се провижда другото нещо, което може да се опише, примерно, с по-дълбоки деколтета, с по-различен тип. Сексистския подход, който фактически слага жената в друга плоскост. Депутатките така имаше... Ще го говорим това, защото е важно, доколко помага, доколко преки. Време си починем в студиото с няколко минути ремокани, които ще видите хора, които изобщо не си починят, а търчат по 12 часа, за да покажат колко хубаво е дезодорант. Странни хора, връщаме след малко. Така, това бяха рекламите. Тук аз съм опитвам да убедя Корнелия Нинова от БСП, Петя от ДПС и Антонета от БАН, че жените не стават за политици. Защото политиката е мъжка работа и че е много трудно наистина да възложиш, айде да кажем, съдбата на ядрената енергетика на човек, който се чуди по час и половина с кои обувки да излезе. Вие чуете ли се с кои обувки да излезете? Днеска чуете ли се тази сутрин? Не се чудя. Аз направо си имаш... Любо, предлагам ти една скала от качества и да ми кажеш кое точно е мъжкото и кое е женското в тия качества. Както аз разбирам работата. Колебанието на първо място. Всички жени, които познавам, се колебаят страхотно. Не. Винаги, във всяка една ситуация. Моята скала е друга. Добре. Да имаш енергия, за да обикаляш. За мен в политиката е абсолютно задължително постоянно да си в движение и в срещи с хора. Да имаш слух, да чуваш какво ти говорят тези хора. Да имаш акъл, за да формулираш позиция, след като се срещнеш с тях. Да имаш характер, за да отстояваш тази позиция. И да имаш поне малко житейски опит, да те така шамаросва живота, за да знаеш кога да направиш компромис или кога да спреш. И кое от тия качества не е присъщо на жените? Всяко едно качество... Кажи... То на всяко качество е присъщо и на жените, и на мъжете. Тук изключваме депутатки в момента в новия парламент на по 20 години от Атака, които очевидно не притежават нито едно от тия качества, чисто възрастово. Въпросът е за друго. Жената, чисто поставена социално, исторически и така нататък, е да наречем по-меко, по-патриархална. Тоест, предполага се по-семейна, айде така да го кажем. Биологично тя трябва да продължи рода, върху нея се пада най-тежката задача, т.е. тя трябва да съхрани семейството или въобще продължението на рода. Тоест, тя има охранителни функции, по силата на което тя е консервативна. Винаги е консервативна. Сред големите революционери няма жени. Жана Дарк се е била, да си сложим
ръка на вие, сърцето, мъжете, напълно сте луда. авантюристи. Тя е била абсолютно луда и затова Виж ли, аз смятам, примерно, че ние даже жените повече стават за политици. Защото не са авантюристи. Именно. Защото видяхме последните 3 години и половина с авантюризъм, докъде стигнахме. Много я закъсахме с този авантюризъм и именно поради тази причина една жена, не притежавайки този авантюризъм, тя винаги гледа към стабилността на семейството, така и към стабилността на държавата. Добре, но сега в една ситуация... Този аргумент, който изтъкваш, работи срещу твоята теза. Именно, с твоите аргументи за семейството имаш чувство за общност. Аз съм доста запознат с темата. Аз съм, може би, единствената представител на една от малкото български формации, които са правили изцяло женски листи. В Пловдив на местни избори 2 пъти подете изцяло женски листи, демонстрирахме, че са изцяло женски и катастрофирахме зловещо просто. Разбираш ли? Дори жените не гласуваха за нас, макар че супер готини дами и популярни в града издигнахме. Самите жени не вярваха. Много хора са се щупили главата в Пловдив. Патриархален град, който казват, сега да не го казвам, но човек, що го еди, какво си, какво не искам. Чухме го и това по време на кампанията. Но да обвиним мъжете за това. В момента се съсредоточаваме върху някои женски качества, които според мен са гибелни в политиката. На първо място нерешителност. Второ място влияние от моди. На трето място това как изглеждаш е по-важно от това какво си всъщност. Боже, колко повече суетни мъже има. Между другото, това не са полови... но това как изглеждаш е по-важно от това как си. Това не са полови различия. Това да се колебаеш, да държиш да изглеждаш добре. Абсолютно типично и за мъжете. Тоест, извадката от жените, която се колебае и иска да изглежда добре, е точно толкова голяма, колкото и тази при мъжете. Това не ни разграничава. Други неща ни разграничават. Добре, отмъстителност. Жените са по-отмъстителни. А мъжете не са отмъстителни. Те са, но жените са по-отмъстителни. Защо? Защото дълги години поставени в столетия в неравнопоставена позиция, те са развили просто тази отмъстителност, да се прикрият. Напротив, те са развили способността да постигат целите си, само че с други методи, а не с метода, нали, аз съм... Това не пречи на отмъстителността. Напротив, точно жената е по-подходяща за политиката, защото е по-голяма интриганка. Защото е успяла с годините да развие такива качества и да си постига на всяка цена целите. Въпреки тази волева противопоставеност на мъжа. И именно това е най-ценното качество на жената, че тя се грижи за много неща едновременно и си постига целите, успява да бъде и красива, освен всичко друго. Така че качествата на жената са много повече, отколкото... Това, което каза, между другото, издава известно пропукване във вашата теза. Успява да бъде красива и извън всичко друго. При нея винаги ще стои този момент. Напротив, при мъжа е много по-голям. Винаги ще държи на стък и тя ще е готова на компромис в името на външния си вид с нещо друго. Повечето български политици, които познавам, да, те имат някаква суета, но тя е доста малка в сравнение с амбицията им чисто политическата. Напротив, Любо, всеки човек, който държи на себе си, бил той мъж или жена, иска да изглежда добре. Нима ти не изглеждаш добре. Нали, избрал си така очила с рогови рамки. Много интересни. Много интересни модерни. Избрал си папионка, която да е модерна. Чакай сега. Не подвластен съм на вашите магии. Напълно съм наясно със себе си. Аз дори като изляза на околовръстното, проститутки се правят, че чакат такси. Така че изобщо не ми говорете за това вече. Говорим за жените в политиката. Ако искаш да застанем един до друг, ние двамата, убедена съм, че ти имаш повече аксесуари, отколкото аз по себе си. Всичко това се прави, за да прикрие естествената ми грозота. Сега, аз искам обаче да кажа нещо. Лоши политици има и при мъжете, лоши политици има и при жените. Това е тривиално, Тони. Разбира се, че така. Това е абсолютно тривиално. Говориме глобално в света, много малко са жените. Защо говорим за външния вид на жените? Аз започнах с това, защото там е слабостта при жените. И то в южните страни, особено в южните страни, където визията е от особено и сексуалността при излъчването е ценена да се демонстрира. За разлика от други страни, където има по-развита демокрация и малко по-на север. Затова тук много е близка асоциацията, поглеждайки една жена, да си кажеш,
я да видя аз тя как е станала политик. Да, Каква е историята й? През кой е минал и какво се е случило? Именно. Тъй като нямаме традиции в политиката, естествено е жената да бъде много натоварена с съмнения. Иска да се каже, че това не се е случило в българската политика. Аз веднага се сещам за две Естествено, че се е случвало. Но това е групата на лошите политици. И политическа кариера през кревата. Това е в групата на лошите политици. Затова моя въпрос към тебе... Те станаха добри политически и двете дами. Любо, моя въпрос към тебе е как си подбрал листите в Пловдив, примерно. Какво са излъчвали тези жени в твоите листи в Пловдив? Аз не ги познавам, но бих си задала въпрос при положение, че имало такъв резултат. Извън другите фактори. Какво са излъчвали? Вкарахме съветници, но очаквахме много по-голям успех. Било е голям успех за тогава, вероятно. 53% от зрителите искат да ме отдават. Спора за или против жените в политиката, дали са добри или лоши, е просто абсурден. Те са доказали, че могат да бъдат добри. Един може само да е критерия. Върши ли работа? Върши ли си работа? Не върши. Това искам да кажа. Да не върши. Дай доказателство. Веднага ви давам примери. Министър-председателка на Норвегия. Сега не мога да се сетя името, той звучи като исландски вулкан. Тази жена успя да убеди тогава норвежкия парламент, че трябва да приеме задължително условие жените да са на 4-часов работен ден, семейните, за да имат време да си гледат децата. И се вкара самата в капана на 4-тия час на премиерството си да прекрати, т.е. трябва да си прекрати всякакви ангажименти като министър-председател и да ходи да вари леща или каквото там ядат в Норвегия. Добре. За хлапетата си. Безумие настъпи с това нещо. Агонизираха около година и половина, след това с голям срам го отметнаха. Се отметниха от него. Освен това, модерната еманципирана жена, понеже преди малко противопостави юга на севера. Самата битка за женската еманципация непрекъснато се изражда в страхотни кретении, които трябва да демонстрират това, че ние се борим за женска еманципация и обикновено водят доста по-унизително положение на жените или е само колкото да се отбие номер. Да, но пък, Любо, съгласна съм с тебе за това до някъде. Казах, че съм и против квотния принцип. Жените да имат квота. Всички сме против. Това е обидно. Така, за мен е важно качественият човек. Бил той мъж или жена, няма никакво значение. Качественият човек си е качествен. Но има и много обратни тези. Примерно много пъти жените са били пренебрегвани само заради факта, че са жени. Колко пъти работодателите, примерно, не назначават жени за това, че са млади и има възможност да забременеят и тогава няма да имат ако хеджира този риск, да го кажа икономически. Да, в частния бизнес жените са много пренебрегнати, не само в политиката, само заради това, че имат функции на майки и съпруги и не са нито по-глупави, нито работят по-малко от мъжете. Дори самия в България заплащането на жените все още е по-ниско. По-ниско е по официална статистика. Абсолютно. Да. Има ги тези статистики. Дори самия премиер на предишното правителство казваше, че жените са по-малко склонни към корупция и затова ги назначава като министри и заместник-министри. Ето тук могат до някъде да се съгласят с него. За истината и в политическата история най-новата на България, жените на управленски нива са справили добре. Това е факт. Аз говоря за високите политически нива, където ние имаме страшни изцепки и провали. За жалост, сега няма да споменаваме. Ние с мъже имаме изцепки и провали, не само с жени. Броя на жените, сега да почнем да ги изреждаме. Сара Пейлин и в чужбина, не само в България. Моника Люински е стажантка. Остави я. Тя е стажантка. Може ли още един аргумент да изтъкне в наша Франция? Ето тук, че социалистка ли беше Едит Кресон, че да не сбъркам. Мисля, че да. Президента Митаран е назначи. Тоест няколко големи провала са свързани с опит за женско начало в политиката. Ще ти кажа един аргумент, извинявам се за кратко, един аргумент, който е свързан с изследване. Румяна Желева щях да забравя. Сега. Какво е? Можем веднага да кажем мъже, но ще кажа само един аргумент, който е свързан с чисто изследване. В нашия институт се изследва в предприятията доколко работещите предпочитат или не предпочитат шеф им да бъде мъж или жена. Да. Резултатът е: предпочитат и мъже и жени, зависи от ситуацията, но особено в критична ситуация се предпочита жена. На въпроса защо се предпочита в критична ситуация жена, психологическият отговор на тези хора след интервю е следното. Обобщена данна. Защото когато не се чувствам сигурен, имам нужда да се захвана с някой, който ще ме забележи,
който ще усети, че някой в групата се чувства зле и трябва да му се помогне. И това ситуация. При жените усещането на подчинените е, че ще бъдат повече чути от шефа жена и съответно този човек ще бъде спасен. Ще му се обърне внимание в критичната ситуация. Ето ти факт, че даже по отношение на комуникация, подчинени ръководител, подчинените си предпочитат жени в подобни. Зависи каква критична ситуация сте му описали. Аз не мога да си представя, че жена в критична ситуация ще вземе бързо решение. Защото колебливостта е непостоянно. Тя не е черта на човека, тя не е черта на жената. Нима мъжете не са колебливи. В предишното предаване, когато участвах когато ме удариха, пак ти ми носиш ложка смет, както евреина на Сара. Установихме, примерно, тогава, че жените сме понякога много по-решителни от мъжете и те удавихме, нали? Имаше някаква такава тема. Любо, има и още едно качество в политиката, което е по-присъщо на жените. Според мен, в политиката не може без емоция. Ти си с хората, ти отстояваш позиции на хората, ти показваш емоция, каквито са и хората. И яд, и сълзи, и радост понякога. Това е по-присъщо на жените. Мъжете са по-често лишени от емоция, т.е. по-отдалечени от хората, които представляват. Сега много скоро ще трябва зрителите да решат дали да ме отдават, а пък аз на вас ви препоръчвам да видите какво мислят колегите в парламента с нашото изкушение с микрофон Калина. Тя беше там, промъкна се в парламента по начин, по който най-вече се промъкна, за да говори по тази тема с известни мъже политици. Няма да казвам как се е вмъкна, само ще спомена, че в момента някъде един от охранителите на НСО все още се усмихва. Здравейте! Аз съм Калина от Силиконовата долина и единственото нещо, което знам за политиката е, че мога да стана известна, ако ме заснемат във вилата на Берлускони. Като говорим за жени в политиката, няма как да не проверим какво става в източника. Сега ще разбера какво мислят депутатите за женската страна на политиката. Все пак Маргарет Тачър не е била 11 години премиер заради стройните си крака, а заради голямото си чело. Кои политици са по-амбициозни, мъжете или жените? При всички положения има амбициозни и жени, и мъже. При всички случаи жените. Жените, по принцип жените са и по-амбициозни, а според мен и по-приложими. Аз не виждам разлика между мъже и жени, няма смисъл да ги делиме. Кой от двата пола се справя по-добре с властта? Съдейки по жените в моя живот, винаги жените са били по-властни. Жените. Не мисля, че може да се направи някакво разделение между двата пола. Винаги в кризисни състояния, дори Англия е извеждана от жена министър-председател в положителна посока. Способни ли са жените в политиката да взимат бързи и правилни решения? Разбира се, че са способни. Бързи, да. Значително по-бързи решения взимат, а дали са правилни е въпросът на настроението, с което се събудат сутрин. Аз мога да бъда разсеян, аз мога да мисля за други неща, докато жените обикновено могат да правят по няколко неща едновременно, което е добре за политиката. Жените или мъжете са по-морални? Има. Тук вече и мъжете, и жените са, може би, по-равно. Мъжете, все пак трябва да защитите и мъжете по някакъв начин. Не, за морални качества на политиците винаги е трудно да се говори. Не е ли прекалено ново нещо политиката за жените? Все пак имат право да гласуват от 100 години. И 100 години са доста време, според мен, особено за една жена. От 100 години, но нещата са променени в положителна посока. Кажете именно успяла българска политичка. Че как Мая Манолова е модерното име в момента, няма съмнение. Една Надежда Михайлова, Нейнска. От сегашното време, примерно, Корнелия Нинова. Веднага се сещам за госпожа Мелетема. Деница Гаджева. Не се опитвайте и вие да влезете в парламента, ако нямате 2 дипломи като мен. Няма да ви е толкова интересно. От парламента непряко предаде Калина. И помнете, политиката се е родила, когато жените са започнали да отказват секс на бедните. Това беше най-потресаващото твърдение, което съм чувал. Калина всеки път ме изненадва смъртоносно. Кажи бързо, че нямаме време. Казвам бързо, ако Калина влезе в политиката, мисля, че трябва да преместят парламентарния контрол в петък вечер. Махни! 53% иска да му дадат, затова съм си приготвил най-сериозният довод за накрая. Слушайте внимателно, особено ти, Тони. Слушам. Политиците по правило са социопати, в известен смисъл. Има го този момент. Жените социопати, доказано от своя страна, са по-опасни от мъжете. В същото време,
3 пъти по-голям е процента на така нареченото гранични психически разстройства. Чакай само да ти кажа точен термин какъв е. Така, гранично личностно разстройство, граничните състояния са 3 пъти повече при жените, отколкото при мъжете. Това е абсолютно доказано в модерния свят. Сега в Индия не е мерено, не се знае как е, или поне не из цяла Индия, но в европейския, в белия свят е така бялата раса. Личностните разстройства при жените са 3 пъти повече, отколкото при мъжете. Да. Това не е ли доказателство, че трябва 3 пъти по-малко жени да има в политика, както е и в момента? Абсолютно не. Защо? Абсолютно не, защото за да станеш политик не означава задължително, че си в тази групичка, където е при граничното личностно разстройство. Много години има опити да се въведе психотест преди за депутати и той винаги се провалят. Кажите, не е нужно. Аз съм против психотеста за депутати. Аз смятам, че всяка партия... трябва да бъдат представени в парламента, както всички. Всяка политическа партия трябва да си има система за подбор и за подготовка на кадри, така че във времето човека да бъде проверен. И като влезе вътре, да не е случайен, а наистина да има опит зад гърба си. И тия приказки до сега, които бяха много широко разпространени, дайте на нови лица да заложим неизвестни. Това беше такава вреда за българското общество, че нямаше на къде повече. Аз лично смятам, че един човек трябва да е израсъл, да е развит в една политическа партия, така политическата партия да развие традиция и по никакъв начин да не залага на случайни хора. По този начин риска се минимизира. От такива гранично разстройство да попаднат вътре. Все повече дигате популярност. Хайде, кажете си последно, какво смятате да ще стане? Ще доживеем ли действащ министър-председател жена в България? Не става дума за временен. Надяваме се. Защото винаги временно ги избират. За съжаление, в Щатите видяхме, че Хилари Клинтън, която е много грамотен политик... Добре, ако трябваше в момента да ви кажат една българска жена, която да извърши работа на Орешарски, айде, вие двете сте замесени в новия кабинет. Коя бихте посочили? Може не е нужно да е политик. Бих посочила Искра Михайлова, която е от парламентарната група на ДПС. Познаваме се много добре. Би могла да се направи кабинет. Владее няколко езика. Изключително грамотна и кадърна като политик и като експерт. Аз бих посочила веднага Екатерина Михайлова. Катето? Да. На ДСБ? Да. Да направи кабинет? Да. Аз бих посочила за човек жена в кабинета на Пламен Орешарски. Благодаря на Светла Бъчварова. Човек, който разбира и е професионалист за неделя. Ясно, не разбрахме коя е Светла Бъчварова, разбрахме, че вие подкрепяте жените в политиката. Аз вярвам, че го правите не за друга, просто сте жени, и не мислите разумно, което е довод в моя полза. Но какво да направим? Това е живота. Потопен се! Он само говори. Аплодисменти! Това беше всичко от нас за тази седмица. Вие гледате TV7, а ние с Любо Дилов отиваме да си стягаме багажите и да си епилираме триъгълниците, защото следващата седмица сме в Свети Влас. Вие не забравяйте, че тази седмица ходихте на село или до морето, не защото беше 24 май. Кирил и Методий измислиха азбуката и не обиколиха славянските народи, само за да можете да качите зимните си дрехи на тавана или да изпиете една бутилка ракия извън къщи. 24 май не е за 19 годишни голи момичета, които доказват, че пияни могат да броят до 12. Този празник е и до малка степен това предаване се опитват да ви напомнят, че България е територия на духа и само временно в нея се разхождат хора с анцук и сако едновременно. Така че вземете да отворете някоя книга, може да ви хареса повече от завръщането на Жени Калканджиева в Жените. Така, Мис България, Мис България на 3 морета, както се вика днес, а ние с вас ще се видим точно след седмица на наградите за телевизионна журналистика Свети Влас. Довиждане!